Мисля, че следващата категория е изключителна, защото това са едни дизайнери, които наистина успяват. Нека да видим кой е победителя. Антони Лангонтин. Антони, познавам Антони от много години и наистина, когато си мисля за българска мода, това е първият човек, за който се сещам, Тони. И поздравления на Мария Бонева също, че има такъв прекрасен млад мъж в екипа си. Благодаря много за хубавите думи. Искам да благодаря на хората, които са гласували за мен и най-вече искам да благодаря на Мария Бонева, защото аз я приемам като част от моето семейство и една неразделна част от живота ми. И тя помогна моята детска мечта да се сбъдне и да стигна до този момент, в който да държа тази награда. Искам да благодаря на целия екип на Code Fashion, защото те не са просто колеги, а те са моето семейство. Благодаря на всички вас, че уважавате нашите събития. Искам да благодаря и на хората, които ми помагат да се развивам и да творя своите идеи, своите дрехи и да ви ги показвам. Благодаря отново. Тони, за първи път ти взимам интервю като човек с награда. Изключително съм развълнувана, предполагам и за теб тази вечер е по-специална, но наистина хората се спукаха от гласуване и ето сега ти държиш статуетката за най-бързо развиващ се бранд. Аз сега не мога да намеря думи за първи път, за да започна. Обикновено можем да ти затворим устата, така е. Искам да изкажа наистина, че съм много развълнуван, защото за мен това да държа тази статуетка в ръцете си е, искам да кажа, нещо мечтано. Когато съм ги виждал в офиса, винаги съм си казвал, ей, как искам аз една такава статуетка да си имам, защото за мен е това са най-стойностните модни награди. Не подценявам останалите, но за мен това са най-стойностните, защото ние показваме това, какво правят хората в България, какво те създават като мода, за да може за да достигнем до този момент. Аз се вълнувам страшно много тази вечер, защото имах ревю, за което много благодаря на създателите на магията на българската роза, на прекрасните изпълнителки, които направиха нещо уникално, на целия екип на Code Fashion, на Мария, на Томова, на всички, на тебе. Съжалявам, че вълнувам се наистина много. Благодаря и на екипа на Веско, който ми помогна, за да осъществя моите идеи и да ги направя реалност. Защото наистина това е един труд и една упоритост.